Ако си четвърти клас и обичаш математиката и часовете в училище не ти стигат, или пък ти предстои явяване на национално външно оценяване и имаш нужда от подготовка, това помагало на издателство Рая е изключително подходящ помощник за тази цел. За него ще си говорим с Цветанка Стоилкова, автор на това помагало. Здравей и добре дошла в нашата студио! Здравейте! Каква е целта на това помагало? Целта на помагалото е да помогне на децата в самостоятелната им работа у дома и в клас и най-вече и на родителите, за да знаят как да им помагат, когато желаят. Като са показани основните видове задачи за четвърти клас, показани са на някои задачи, където е възможно, може по три, по четири, повече начини на решение. Така че учениците, като решават следващите задачи самостоятелно, да могат да се справят и да имат резерва начини за решение на една задача. Тоест, до в помагалото, освен задачи, има и подробни решения. Има и подробни решения и достатъчен брой и нерешени задачи. Чудесно, за една добра подготовка. Освен за учениците и за родителите, за кой друг е подходящо това помагало? Помагалото е подходящо и за учителите, защото ще се образат какви допълнително задачи могат да им да дадат, да речем словешни задачи и освен това могат да видят различни начини на решение на тези задачи и да разширят а, своята работа в клас с учениците. Да кажем няколко думи и за съдържанието на помагалото. Какви видове задачи има в него? Еми, наблегнато е на това, че учениците трябва да навикнат да, реш, да намират неизвестни, събираеми, умаляемо, умалител, делимо, делител. Тоест задължителният да материал. Задължителният материал да се... да се научат да решават уравнения, които продължават след това и в пети клас и по-горните класове. Значи има подготовка и за по-горните -по класове. Да. Подготовката е да се научат да решават уравнения и съответно различните видове словесни задачи. Като по подходящ начин е даден и геометричния материал, който вече се разширява в четвърти клас. Учениците се учат да правят изводи, аналогия да правят, обобщения да правят. Имаме и тестове за националното външно оценяване. Да, това е много важно да го подчертаем. Какви още въведения има в помагалото за четвърти клас? Ами, изпреварила съм малко Министерството с въвеждане на подходящи задачи от комбинаториката и очаквам, че може би ще свалят още материал от комбинаториката и в четвърти клас, което пък ще улесни децата след това в пети и шести клас да могат по-бързо да се справят и просто да разбират нещата. Защото е материала, да, материала, е, едни задачки са прости, обаче след това има и по-сложни задачи. И ако не са упражнявали по-простите, нататък ще е трудно. Тъй като комбинаториката продължава. Седми клас, осми, девети, нататък. Важно е да кажем дали е съобразено с стандартите с изискванията на МОН. Еми, навсякъде съм се съобразявала с изискванията. Но това съм си е разрешила аз да го въведа. Имам право някои неща да покажа на децата и предварително преди да са дадени от Министерството. Има и забавни задачки, задачки, закачки, които да създават настроение на децата. Държа на това просто децата имат, да имат любов към математиката, тогава по-леко ще освояват. Както казахме в началото, забавна, лесна и интересна. Благодаря ти за това интервю. С Цветанка Стоюкова си говорихме за помагалото по математика за четвърти клас, за неговото съдържание и ползите, които всеки ученик може да получи.